Сега продължаваме с една международна тема, която, вярвам, ви вълнува много, така е с доста хора по света, между другото, и това са именно президентските избори в Съединените щати. Всъщност, дни преди да стане ясно кой ще бъде новият американски държавен глава, всъщност ние знаем, че нищо не е ясно. Барак Обама води в проучванията пред Мит Ромни, но с около 1%, което в Съединените щати се смята в рамките на статистическата грешка. Сега тук по тази тема ще си говорим с колегата, журналист от вестник Труд, Методи Герасимов. Добро утро, Методи. Добро утро. Да попитам, защо се заплете така предизборната битка в щатите, според теб? Ами, аз няма да кажа лично. Не, ще цитирам колеги, всъщност американските анализатори, които очакваха такова заплитане, основно защото от една страна Барак Обама не изпълни очакванията за бързи реформи в Вашингтон. И това силно подкопа кредита на доверие в него. А от друга страна, защото в момента Конгресът, камерата на представителите в Конгреса е доминирана от републиканците и има много... се смятат, че това е един от най... така неконструктивните мандати в съвременната история на Съединените щати и това пречи допълнително на, да речем, на политиките вътрешните основно на Барак Обама. Разбира се, рецесията е допълнителен фактор, който силно подкопава позицията на Обама и от друга страна, разбира се, непредвидими външни събития, като арабската пролет основно. Добре, сега имаме скайп връзка с Асен Асенов. Той е заместник директор на Центъра за преподаване, изследване и обучение в Американския университет във Вашингтон. Изключително ценно мнение на човек, който се занимава с така, проблематиката, с политическата проблематика, а освен това е и в Съединените щати. Добро утро, господин Асенов. Добро утро, господин Стаматов. Как сте? Първо да ви попитам, при вас е добър вечер. Следите ли отблизо предизборната кампания? Разбира се, цяла Америка следи много близо предизборната кампания. Тук е посред нощ всъщност. Точно така. Да ви попитам, имат ли някакви козове според вас Барак Обама и Мит Ромни оставени за последните часове, буквално, защото на практика горе-долу това е времето, което остава до началото на гласуването за президент? Ами, доколкото има козове, те са за много малка част от избирателите. Всъщност, утре е последният ден, в който и двамата кандидати ще летят буквално над множество щати. Ще бъдат всеки един от тях в 4 щата. Така, например, един от тях ще бъде в Охайо, в Висконсин, в Айова, това е Барак Обама. Мит Ромни ще бъде, разбира се, в Южните щати, като Флорида, Вирджиния и прочие. Какво се случва? Става дума за най-оспорваните щати, нали така, които на практика се очаква да решат резултата от изборите. Какво се случва с общественото мнение в тези щати, които изброихте? Точно така става въпрос за най-оспорваните щати. Ами вижте, нещата са наистина в рамките на статистическата грешка. Тези, които са постоянни поддръжници на републиканската или на демократическата партия, те вече са се решили, че ще гласуват за своята партия. В случая става въпрос за около 2-3 до 4-5% в максимално, в най-лошия случай, хора, които биха решили в последния момент да сменят своя вод, примерно, или това са така нашите независими кандидати. И точно те ще решат в края на деня кой ще бъде новия или кой ще бъде стария нов президент на Америка. В случая, ето днес, например, много от политическите коментари дават много лек превес за Обама, но нищо не е изключено, просто нещата са останали в последния момент на една много малка част от избирателите да решат кой от двамата ще спечели. Така е. В Съединените щати избирателната система е така малко по-особена, такава с каквато ние в Европа не сме свикнали особено много. Тя позволява предварително гласуване, от което поне на този етап данните са, че са се възползвали близо 25 милиона души. Затова е интересно да чуем какви са нагласите сред тези хора, които вече са упражнили правото си на глас. Вижте, днес се появиха данни, че малко повече демократи са гласували, отколкото републиканци, с около 700 хиляди повече демократи.
предварителните данни показват, че всъщност повечето от хората, които са гласували, са тези, които са подали гласове за Обама, но това нищо не означава, просто защото не всички щати имат ранно гласуване и като правило най-ентусиазираните хора отиват и гласуват в ранното гласуване. Да ви попитам, бурята Санди как се отрази на кампанията? Очакваше се, че заради добрата реакция на президента Обама, тя ще даде, ще налее, да кажем така, вода в неговата мелница, но като че ли разликата между него и Митромни остава все още твърде, твърде малка. Какво се случи след бурята? Ами, вижте, случиха се няколко неща. Действително, около 70 до 75% от американците одобряват начина, по който реагира федералното правителство на тази буря и на резултатите от нея. Това беше наистина един положителен принос за Обама. В същото време губернатора на най-пострадалия щат, това е Нью-Джерси, откровенно се сподели мнението, че всъщност той е много впечатлен от бързата и навременна реакция на Обама и неговата администрация. А това определено не се хареса на някои републиканци. Специалистите смятат, че макар и малък, приноса в посока на засилване позициите на Обама е факт. Добре. Накрая искам да ви попитам. Вие сте все пак човек, който живее доста време в Съединените щати. Много е интересно да чуем какви са нагласите на българите, които живеят там. Сигурно имате поглед така сред нашите сънародници. Те към кого се ориентират? Имат ли определени предпочитания? Вижте, българите в Съединените щати са най-вече в градовете и по източното и западното крайбрежие. Като правило, населението в тези райони гласува малко повече за демократите. Няма специални проучвания за това как точно българите ще гласуват. Мога да ви споделя, че в моето семейство ние сме разделени. Мога да ви споделя, че моите приятели също са политиката разделени. Политиката разделя дали семейства. Това в рамките на шегата, разбира се. Най-вероятно ще отидем самостоятелно да гласуваме с съпругата ми, тя с нейната кола, аз с моята. Така ще направят и много мои приятели, но очакванията са, че тъй като все пак българите са в така и като образование, и като местоположение в градовете, може би малко повече от тях да гласуват за Обама. Но най-вероятно това няма да има особен принос, защото районите, в които българите живеят, са всъщност райони, в които Обама има доста чувствителна преднина. Добре, благодаря ви много. Асен Асенов, той е заместник директор на Центъра за преподаване, изследване и обучение в Американския университет във Вашингтон. Ще разчитаме много на отново на вашата помощ в деня след изборите, когато ще бъдат ясни първите резултати и ще разберем кой ще бъде следващият американски президент. Още веднъж благодаря. Сега отново към студиото и Методи Герасимов. Вашето мнение за начина, по който се води битката, като че ли има едно известно по-малко радикални станаха и двамата в отношенията си един към друг. Защо се случи това? Със сигурност това да се дължи на политическа конюнктура. Не могат да си позволят да бъдат нападателни. Още повече, че така или иначе, това, което достига до света, извън Съединените щати, разбира се, света се интересува повече от външната политика, докато фокуса всъщност е основно върху икономически реформи, здравната реформа на Барак Обама и прочие теми, които не се отразяват широко по чуждите медии. И ако има някаква конфронтация между двата лагера, то тя не се отразява адекватно навън. И за това също се остава впечатление, че няма толкова силна конфронтация между двамата. Освен президентски избори в Съединените щати във вторник, ще има и доста много други избори. Всъщност един супер изборен вторник, както точно пишат американските медии. Битката между Барак Обама и Мит Ромни ще повлияе ли на изборите за сенатори, за конгресмени, за кметове на много места? Има референдуми в много градове в Съединените щати. Точно така, това е много, много правилна бележка. Аз всъщност дори бих поставил въпрос в още по-голям контекст, защото мисля, че ни чака доста интересна седмица събитийно. Ако можем да обобщим съвсем ангро, започвайки от глобалния протест на анонимните днес, изборите в щатите утре, седмицата завършва с смяната, която се извършва външно десетилетие на върха в Китай, да речем трите глобални сили. И конкретно за изборите в щатите,
Интересно е, че очакванията, нагласите са, че всъщност има много, много интересен въпрос и това е как ще се пренаредят местата в Конгреса. Значи в момента се избира цялата камера, се преизбира цялата камера на представителите 435 места, плюс ротация на една трета от сенаторите 33 места. Сената в момента се контролира от демократите, камерата на представителите от републиканците. Както казахме, до момента те вървяха доста непродуктивно с Обама, но сега очакванията са дори да се запазят, да се запази съотношението на силите, очакванията са заради силния обществен натиск и силното недоволство, общо взето, който и да спечели от кандидатите и както и да се преразпределят картите, да речем да потръгне процеса на сътрудничество, просто защото републиканците в Конгреса вече са изчерпали така кредита си на доверие и на обструкции, а пък демократите се предполага, че ще се страхуват да повторят подобно поведение на обструкции. Но интересно в този вод е, за да разсеем малко положението, сред многото референдуми има един много интересен референдум в малък град, ако не греша, в Канзас. Има референдум за това дали в водата на града да се слага флуорид. Това е много важен въпрос за тях. Важното е, че хората гласуват на референдуми дори и по такива маловажни на пръв поглед въпроси, но това е, нали, така, израз на пряката демокрация, сме свикнали да казваме. Всъщност провеждат се общо 174 референдума в общо 38 щата. Примерно друг референдум е това дали да се построи втори мост между Детройт и отсрещния канадски град. Като тази идея се подкрепя от губернатора на щата, който е републиканец и се отхвърля от опозицията. Интересно се води от един милиардер, който е собственик на стария мост. Добре, накрая да поговорим малко за вашите, съвсем накратко, вашите прогнози за изхода от президентската битка. То не знам кой би се наел с категорична прогноза заради начина, по който изглеждат проучванията в този момент. Разлика само, още веднъж да повторим, от 1%, но все пак, като виждате как стоят двамата Мит Ромни и Барак Обама един срещу друг в тази кампания, според вас кой може да разчита на повече гласове накрая? Очевидно е, че Барак Обама има повече, въпреки така временни моменти на слабост, има повече опит, разбира се, като държавник. И освен това е несъмнено по-голям оратор от Мит Ромни. А това му дава предимство, особено сега в тези совалки, които и двамата започват в тези щати, ключовите. Последните няколко часа, буквално преди изборите. Последните няколко часа. И се смята, че именно тази риторика и този контакт с хората ще мобилизира или не критични гласове. И наистина най-вероятно нещата ще се решат в много малки така маржини. Но предполагам, аз не мога да предположа, но мога да споделя основните, така, световните нагласи са, че статуквото ще се запази и демократите най-вероятно ще получат още. Така, имаше едно изследване, в което 90% от хората в Европа изказаха подкрепата си за Барак Обама на чело на Съединените щати за нов мандат.